блъсък в Украйна. Страните, които са от прибалтийските до Турция, трябва да бъдат подготвени като страни, които ще бъдат граничещи с въоръжения конфликт, който ще бъде в Украйна. За тази цел са всички тези истории с първоначално учебен център във Варна. След това се оказва, че е координационен център за сили за бързо реагиране. Сега виждате, че танкове върват в България и така нататък. Просто се подготвя въоръжен конфликт в Украйна, в която България ще бъде пряко замесена. Затова са необходими законодателни промени, за да бъде всичко легитимно в кавички, разбира се. И с това пристигане на шефа на ФБР, с тези промени кадрови, сега знаете, че един от големите въпроси е защо си подаде оставката вътрешния министър и така нататък. Всичко това показва следното нещо. В България имаме една официална власт, за която ние коментираме и говорим. Но в България се създава втори властови център, който започва да дублира тази официална власт. Кой го създава? Откъде е основата на този властови център? Втори. Създават го гостите, които идват в България, които махат всички неудобни, които биха могли да имат някакво мнение, с което да защитават нашия национален суверенитет. В България вече, примерно министър-председателя на България, какъвто е случай господин Бойко Борисов, примерно неговия министър на външните работи, неговия министър на вътрешните работи, неговия министър на отбраната, неговия министър, който отговаря за енергетиката, те не са на пряко подчинение към нашия министър-председател. Те са на директно подчинение към Вашингтон. И ние това трябва да го разберем. И затова често пъти виждаме, че няма координация в правителството. И това все по-често и по-често ще се повтаря. Това е доста сериозен упрек и критика, която отправяте в момента. Няма ли начин ние да се противопоставим на този втори властови център? Или нашите управляващи не искат да го разбираме? България има една крилата фраза, която се казва така. Винаги с Германия, никога против Русия. Сега излиза така. Никога с Германия, винаги против Русия. България се подготвя именно към тази формула. И за да стане образно ясна обстановката в България, представете си, че един от властовите центрове, който се оформя, той е около президента Плевнелиев, който на практика се командва дистанционно от чужбина. Но това е втория център, който започва да управлява държавата. Но защо допускат нашите управляващи подобно поведение? Вече това е въпрос към самите наши управляващи. Те са хора, на които човек трябва да търси къде има ремонт контрола, с който се управляват. Зачистват се в момента абсолютно всички, които могат да се противопоставят на замисъла на Съединените щати след известно време, когато избухне въоръжения конфликт в Украйна. Просто се чисти терен от хора, които могат да имат мнение самостоятелно и хора, които биха играли за националните интереси на България.